В Четиньова могила виждаме как от едно свято място под открито небе те изграждат един свещен градеж. И наблягам на свещен градеж, защото в днешни дни ние виждаме просто една интересна постройка на няколко хиляди години, но тя си има култово свещено предназначение в древността. Георги Мишев е изследовател в областта на античната култура и религия. Той е доктор по културно-историческо наследство и член на Международното общество за етнология и фолклор. В своите трудове проследява античните следи в българските обичаи. Поканя Георги Мишев по темата за култово-обредните практики на траките в регионът на Старосел. По-конкретно ще говорим за масивната Четиньова могила, под която се намира един от най-големите тракийски храмове в България. Разбира се, ще кажем за неговото откриване, архитектура, ще обсъдим хипотези защо е бил разрушен, как е реставриран в наши дни. Но основно внимание в епизода ще обърнем на самите траки. Ще се опитаме да видим храма през техните очи и да разберем техният светоглед. Вие слушате Невидима крепост, подкастът за паметници на културата, забележителни места и тяхното опазване. Невидимата крепост е месечен подкаст, всеки месец публикувам нов епизод. Не пропускайте да се абонирате, най-добре на основният сайт на адрес krepost.fm. Ще оставя и линк в описанието. Но нека да се връщаме към темата за Старосел. Аз съм авторът и водещ Петър Петров, а в студиото вече е Георги Мишев. Георги, здравей! Благодаря, че прие поканата да запишем този епизод. Здравей! За мен е удоволствие и Старосел е място не само където вече живея, въпреки че съм родопчанин по рождение, но е и място, което е от значение за нашата история, а не само от гледна точка на това, че е един доста популярен туристически обект, а и от гледна точка на цялата тази информация, която района на Тракийски култов център Старосел ни дава за древните траки. В този епизод на Невидимата крепост искам да направим една обиколка на Четиньовата могила или на голямата могила в Старосел, но ми се иска в този епизод най-вече да обсъдим самите траки, как те са виждали този обект, какво са правили, как са го възприемали, различни хипотези. Когато говорим за древните траки, има няколко момента, които е хубаво да споменем още в самото начало. Първо, това, че те са обживели тези земи в продължителност на няколко хилядолетия, води съвсем нормално до последствието, че ние имаме страшно много обекти, които са наследство от тракийската култура. Казвам това, тъй като много често се задава въпроса, стига с тия траки, само траки ли е имало тук? Разбира се, че не е имало само траки, имало е най-различни народи и има най-различни народи и до днешни дни. Но имайки предвид, че тракийския етнос е обживял тези земи в толкова дълъг период от време, от 3-2 хилядолетие преди новата ера до първите векове на новата ера, разбира се, води до това, че имаме изключително много материални следи. Проблемът с траките и тяхното наследство, що касае нематериалното наследство от траките, се базира на няколко неща. Първо, траките са безписмен народ. Траките са безписмен народ, въпреки редица съвременни спекулации, които им приписват най-различни писмености, текстове и така нататък. Но траките са безписмен народ, което всъщност не е нещо, което е чак толкова необичайно за древния свят. Това, че те са безписмен народ, съвсем не означава, че ние нямаме никаква информация за древните траки. Това е една друга спекулация, която наред с преувеличаването на значението на тракийската култура придобива също огромно измерение в днешни дни, това прекомерно омаловажаване на тракийската култура. Ние сме далеч от детайлното познаване на вярванията на древните траки. Освен това, когато говорим за вяра, вярвания, духовност, обществени отношения си все пак имайки предвид, че говорим тук за 2000 и
няколко стотин години, те също търпят промени, те също търпят развитие, те също имат множество локални особености. Разбира се, има някои общи представи, вярвания, ритуални практики, които намират и материално изражение. Когато говорим за траките, ние се базираме и на множеството древни извори, които имаме във връзка с Тракия и траките. Тук бих искал да спомена, че тези древни извори са много отдавна публикувани на български език. Извори за историята на Тракия и траките, тъй че тук не говорим за някакви измислици, а говорим за съвсем научни, академично издържани издания на текстове и извадки от древни автори, които говорят за траките. Защо обаче те понякога могат да бъдат доста проблематични и да бъдат подвеждащи? Защото това са сведения на външни за Тракия и траките. Дори самото название Траки е екзоним, т.е. външно название на този народ. Ние не знаем как те самите са наричали себе си и имайки предвид, че външни хора са давали описания за тях, винаги трябва да си имаме едно на ум. Разбира се, това не означава, че не можем да се доверим на тези сведения. Има множество сведения, които идват от автори, които са живели с траките, които са имали контакт с траките. Ксенофонт, Анабазиса на Ксенофонт е един от тези примери и така нататък и така нататък. Едната част от изворовия материал за траките са тези антични текстове. Другата част, това са материалните следи от тази култура. Материалните следи, както всички тези подмогилни градежи, всички археологически находки и така нататък, са изключително важни, но те могат да ни проговорят тогава, когато ние ги впишем в един цялостен контекст и когато имаме едно интердисциплинарно разглеждане на всички тези места, обекти, находки, а не гледайки ги откъснати от всичкото. Аз съм срещал една такава теза, че траките толкова добре са се живеели по нашите земи, имали са всичко, благоденствали са, по тази причина не са се занимавали да записват своето ежедневие или изобщо да се занимават с писменост и са се наслаждавали на живота. Това, разбира се, вероятно някаква идеализирана теза е това, но няма как да не забележим местата, на които те са живеели. Средна гора, особено когато говорим за Старосел, има невероятни природни дадености от гледна точка на вода, на прохладен климат, на дивеч в горите. Това обуславя ли според теб, че те точно на това място са се заселили? Има и други обекти около Старосел. Тоест това един център ли е бил на тракийската култура? Вижте, първо, за да говорим за устния тип култура, все пак ние трябва да имаме предвид, че българската народна култура до много скоро е също устен тип култура. И това, че нашите прабаби и прадядовци са предавали под устна форма песни, разкази, знания за обичаи, за света, за космоса и така нататък, съвсем не означава, че те са живеели в едно изключително ухолство и изобщо са нямали нужда от нищо повече. Устният тип култура е тема, която бива разглеждана в сравнение с писмения тип култура и противно на множеството очаквания, че знанията, предавани по устен път, са доста лесни за унищожаване, отколкото писмения тип култура, излиза, че не е точно така. Защо не е точно така? Защото в една семейна среда предаването и цензурата са много по-трудни да бъдат осъществени от външни фактори, отколкото в писмена форма. Защо? Защото в миналото писмените паметници много по-лесно могат да бъдат манипулирани, много по-лесно могат да бъдат унищожавани, много по-лесно могат да бъдат променяни съгласно интереси от най-различно естество, докато устният тип култура има механизми, които до голяма степен могат да му помогнат да предава знания и представи и вярвания много по-автономно от обкръжаващата среда.
Когато говорим за наследството на траките, в какво е останало въобще в нашата култура. Разбира се, тук е много трудно ние да кажем това е точно тракийско, това е точно славянско, това е точно прабългарско, това има келтски елементи, това има римски, това има гръцки и така нататък. Първо, защото много от тези народи споделят множество общи вярвания, представи, практики и така нататък. Разбира се, те живеят в контакт едни с други. И този контакт ние го виждаме особено в някои населени места. Особено го виждаме в населени места, които са близо до главни пътища, до места, където комуникацията, търговията и общуването между тези народи е изключително интензивно. Пример – големите реки. Марица. Марица, която е била плавателна и която е един търговски път, е съвсем нормално в населените места, в близост и около Марица, ние да виждаме едно взаимодействие на култури, което е съвсем нормално и очаквано. Но това съвсем не означава, че когато ние намерим керамика, внос от Гърция, от древна Гърция, от Елада в едно тракийско селище, това определя населението като елинско. По тази логика, ние днес, имайки толкова произведена в Китай керамика в къщи, трябва да бъдем определени, като китайци всичките. Хубаво е да го имаме това нещо предвид, че в древността хората също са си купували хубави стоки, които евентуално могат да си позволят, и има модни тенденции, както в днешни дни, така и в древността. Това касае дрехи, това касае архитектура и отивайки към Старосел, тръгвайки от Тракийската низина, тръгвайки от един такъв важен търговски център, какъвто е и Филипопол в древността, тръгвайки от едни такива места, където имаме изключително интензивен обмен на култури, е съвсем нормално ние да виждаме и влияние от различни култури и в архитектура. Това го казвам, защото в Четиньова могила и в Старосел, лично аз съм чувал множество изказвания от типа това са гръцки колони. Това са същите такива елементи. Как се казваше това? Това е като Версаче, Меандър, нали? Ама това е гръцка архитектура. Сега, хубаво е да имаме предвид, че в античния свят също циркулират декоративни елементи, циркулират архитектурни елементи, които се използват и намират приложение в различен културен контекст. Какво означава това? Това означава, че когато ние видим един тракийски градеж и в него имаме елементи, които са сходни, идентични или приличат на елементи от Елада или от Рим и така нататък, това съвсем обаче не означава, първо, че ние можем да го идентифицираме като гръцки градеж или римски градеж и така нататък, както и не можем да бъдем сигурни дали тези хора, местните, са възприемали значението на тези символи по същия начин, по който тези символи и тези елементи са били възприемани в един друг културен контекст. Давам пример. Яйцевидните форми, кръга, кръста, това са форми, които ги виждаме на много обекти. На много обекти из целия древен свят, и не само из древния свят и в днешни дни. И не случайно споменах Версачето и Меандъра. Защото за един съвременен човек той може да не види в този орнамент потока на живота и вълните и реката, но той може да направи асоциацията именно с това Версаче. И по същия начин ние не бива да минаваме в една такава крайност, че всички тези древни народи са имали еднакво разбиране за всички тези орнаменти и символи. Особено когато говорим за култови сгради. Идвайки от Тракийската низина към Средна гора, ние вървим по един път, който Иван Христов нарече преди години с препратка към някои други антични обекти, така наречения свещен път. Защо? Защото ние виждаме, че по този път, по който това население е вървяло, за да може да строи тези обекти,
Защото все пак хубаво е, нали, да знаем, че един такъв градеж и в древността има нужда от инфраструктура. Не само ние в днешни дни имаме нужда от пътища, за да можем да си караме строителните материали, но тези хора също са имали нужда от пътища. Вървейки по този път, ние виждаме, че в близост до него има разположени множество култови обекти. Не случайно Георги Китов дава названието Тракийски култов център Старосел, тъй като имаме наистина множество обекти. Четиньова могила е само един от тези обекти, но имаме и Хоризонт, Маньов дол, имаме и Елешнишката могила и така нататък и така нататък. Тоест, като се излезе от село Старосел, има така един не къс път, то не е чак толкова близо, така върви се може би около половин час. Да. До комплексът на могилата Хоризонт с колонадата и после се продължава нагоре, вече по пътя става стръмен, изкачваме се на един хълм, където се качваме до самата голяма могила. Какво означава голяма могила? Като размери, нейната обиколка е около 240 метра, самата могила е някъде около 24 метра. Да. Така тя е във височина, насипана е, а отдолу по нейната обиколка е изградена една каменна, да нарека, ограда. Така наречената крепида. Да. Крепида, точно така, която трябва да предпазва насипът от свличане. Тази крепида, между другото, е запазена доста добре, до 3 метра достигат някъде. Чел съм, че има към 6000 каменни блока, така, споени, хванати с скоби, с олово. Тоест тя е много впечатляваща и до ден днешен самата крепида. А пък към могилата отгоре днес са поникнали дървета, храсти, има един много живописен вид. Ето, тези дървета и храсти по повечето могили водят, нали, до тяхното название, затова в района и на Старосел има една рошава могила, защото е рошава, тази е четиньова, защото приличат на четина. Косматката, защото е като космата, нали, с растенията. Не случайно народът им дава такива названия, точно поради обрасването им с тази растителност. Може би е хубаво тук да споменем, че Четиньова могила е интересна и специфична с много неща, но нека първо да започнем с това къде е тя построена. Като говорим за траките, ние при траките имаме от една страна светилищата под открито небе, много популярните в днешни дни скални светилища. Сега, тук съм длъжен да кажа обаче нещо, че не всяка скала, която на съвременния човек му бъде интересна и го впечатлява и в която той вижда крокодили, жирафи, слонове, хипопотами и така нататък, древните траки също са виждали. Първо, те не са гледали National Geographic и не са били много добре запознати с хипопотамите. Най-вероятно те са ги асоциирали с някои поне от животните, които са виждали в тези земи. Но първо ние не можем да знаем със сигурност всички от тези скални масиви дали са изглеждали по същия начин преди 2-3 хиляди години, както изглеждат в днешни дни. И веднага правя една препратка с Гарванов или Гарнов камък до Старосел, едно също припознавано като скално светилище, където имаме добив на инертни материали в района, имаме най-различни учения, извършвани в миналото, т.е. там сме сигурни, че има една голяма част от скалата, която е разрушена, т.е. ние в никакъв случай не можем да твърдим, че е изглеждал по същия вид този скален къс, както изглежда в днешни дни, да е бил преди 3000 години със същата си форма и вид. Тези скални светилища, за да бъдат определени като скални светилища, има редица критерии, които те трябва да покриват. Връзката им и вписването им с култови практики, намирането на места на керамика, която определено може да бъде причислена към използвана в култови цели. Не всяка керамика е използвана с култова цел, но има определени, нали, критерии, които могат да ни позволят да сме сравнително сигурни, че на самото място е извършвана култова дейност с тази керамика, кости, огнища, ритуални ями и така нататък и така нататък. Това го казвам, защото в последните години стана една мода големи групи от хора с желанието си да впишат туризма и културата и историята, от всяка скала намират светилище.
което е чудесно, защото ни помага да намерим и да видим, разбира се, множество обекти, които са били неизвестни, но трябва да внимаваме с хиперинтерпретацията на тези обекти. Не всеки камък, който ни е интересен, е някакво скално светилище. Обаче, когато говорим за района на Старосел, има няколко места, които са скални светилища, и тук интересното в Четиньова могила е, че този градеж, който има датировка някъде 5 век преди новата ера, възниква върху един скален масив. Вижте, това го казвам, защото ако в днешни дни отидете и посетите обекта, нито ще прочетете тази информация, нито ще може да видите следи от скалния масив, ако някой не ви заведе специално, нали, за да ви покаже, ето тук е тази скалата, матерната, която е била отдолу. Защо? Ами, това е въпрос вече на представяне на тези обекти. Според мен, това е личното ми мнение, тук трябваше да бъде представен този момент, защото фактът, че Четиньова могила е изградена върху скала, в която в последствие намират и няколко жертвени ями, така наречените ботруси. Тук също трябва да бъдем много предпазливи, защото ботруса в древна Елада има едно семантично значение, бива използван в една култова обредност. При древните траки ритуалната яма не винаги е едно към едно със същото култово приложение, както при древните елини. Но факт е, че имаме в скалата няколко такива жертвени ями. Факт е, че тази скала по един или по друг начин е вписана в този градеж, който възниква върху нея. Тоест, когато говорим за датировка на Четиньова могила като култово място, ние не можем да вземем датировката на градежа. Градежа възниква върху старо култово място. За съжаление, поради липса на проучвания на този пласт, не можем да кажем какви са следите, има ли следи, каква би била тяхната датировка и така нататък. Но факт е, че тук скалата изиграва голяма роля. Не са построили този градеж върху тази скала просто случайно. Виждаме, че в района има и някои други скални светилища, момини камъни или момини гърди, както ги наричат староселци, Елдермен или вятърната мелница, Остра могила, Гарнов или Гарванов камък, както вече споменах. В Четиньова могила виждаме как от едно свято място под открито небе те изграждат един свещен градеж. И наблягам, нали, на свещен градеж, защото в днешни дни ние виждаме просто една интересна постройка на няколко хиляди години, но тя си има култово, свещено предназначение в древността. Аз когато съм посещавал тази могила, няколко пъти съм ходил там, винаги се изумявам как може тя да е разкрита 2000-та година или там 2001 година, когато археологът Георги Китов прави систематичните проучвания, и съм се задавал въпроса, добре, това място, нали, то вижда се, хората живеят с него, може би ти като съсед там ще поделиш някакъв спомен, защо толкова късно се открива и може би да кажем какво всъщност се открива за хората, които не са посещавали Старосел. Когато Георги Китов започва разкопки там, той разкрива обект, който е известен за науката. В района на Дуванли, Старосел има проучвания от много отдавна. Още 20-те години на миналия век Иван Велков прави множество проучвания. Четиньова могила е известна още от тогава. Но онези години, които си спомняме ние, където беше доста хаотичен момент, доста и манярски дейности се извършваха необезпокоявано, води до това, че и манярите си позволяват да започнат набези и в тази голяма могила. И тогава Георги Китов буквално спасява обекта, започвайки систематични археологически проучвания. Тук искам да спомена само, че аз, готвейки се за този епизод, намерих един стар брой на списание National Geographic от 2006 година. Броят е коледния брой,
който е посветен на Георги Китов. И там има авторска статия за него и за неговите открития. И в този текст той е представен по много спорен начин. Тоест дават се две гледни точки. Неговите почитатели, които го наричат спасителят на нашата история, и други, които го критикуват как копае с багер бързо и всъщност разрушава тези могили. В смисъл, ти имаш ли специално мнение по този въпрос? Как трябва да се разкрива един такъв обект? Можем ли да бъдем прекалено критични? Ами първо искам да кажа, че аз не съм археолог, тъй че доста трудно бих си позволил да дам тук компетентно и професионално мнение и оценка на работата на колегите археолози. Разбира се, това не означава, че нямам мнение, но когато говорим за Георги Китов, хубаво е да си спомним и това, което казах преди малко, контекста и обстановката и времената, в които Георги Китов направи една огромна част от своите открития. Защото конкретните политически, обществени и други обстоятелства не бива да бъдат подценявани. Разбира се, винаги нещо може да бъде направено по-добре, винаги нещо може да бъде направено по много по-щадящ начин, но след Георги Китов, множество други археолози и прилежащите музеи в района с техните също доста популярни и известни археолози, които също са проучвали обекти в района, можеха да покажат много повече от това, което Георги Китов трябваше да направи тогава много бързо, за да спаси обектите. Тъй, че критика винаги можем да изкажем, но в крайна сметка, когато мислим, че може да направим нещо по-добре, просто трябва да го направим. Тъй, че тук има фронт за показване на добри практики от археологическата колегия, тъй че, колеги, действайте. Района на село Старосел е изключително благодатен за проучвания, за реставрация, консервация и социализация на обекти, които са зарязани от цялата археологическа общност. Тя и Четиньовата могила в момента е в едно такова състояние на временно укрепване, което според мен има и положителна страна, защото посетителят може да види обекта все едно сега е намерен, все едно сега е открит, да почувства археологията в някакъв такъв по-първичен начален етап. Не е устросано, не е всичко с красивите табели и удобните парапети, ръкохватки. Аз не съм поглеждал от тази страна, нали, че явно им оставяме такъв откривателски дух на посетителите, като видят нашите обекти, все едно, че за първи път и в първите дни на проучванията идват, но да приемем, че това е една от позитивните страни на представянето на археологическото ни наследство, нали, да се чувстваме като Индиана Джонс, както стана модерно да се казва. Вижте, района на Старосел и в частност Четиньова могила са изключително важни обекти, но и изключително големи обекти. Четиньова могила е огромен градеж. Този огромен градеж не може да бъде стопанисван, реставриран, консервиран и социализиран само на местна почва с някакви усилия от община. Това е практически невъзможно. Нито имат компетенциите, нито имат финансите и възможностите, нито имат и концепцията. Нещото, което при нас липсва, е именно тази концепция. Защо? Защото, както и ти каза, отивайки към Четиньова могила, ние се движим, в днешни дни се движим по този път, само че в древността не са се движили по този път, те са движили по течението на реката. Движейки се по реката, ние имаме първо редица гробове, изследвани от японци, зарязани толкова години. В момента там виждат се още някакви изкопи, виждат се някакви остатъци от тези гробове. Отиваме до Маньов дол. Ами вижте, Маньов дол има следи от праисторическо селище. Окей, разбира се, че ние няма да ги експонираме на място тези находки, поне можеше да има една табела. Маньов дол има така наречения храм в Маньов дол е по-малък от Четиньова могила. В Четиньова могила говорим за един диаметър на вътрешната кръгла зала, което е помещението в ядрото на могилата, около 5 метра и 30 сантиметра, докато в Маньов дол говорим за едно помещение такова, което е 3 метра и 50. Но в никакъв случай това не е нещо малко като градеж. Маньов дол е
във вид все едно, че е взривен, защото каменните блокове от Маньов дол са буквално разпръснати. Той е изоставен на метеорологичните условия от 30 години, може би, да не са и повече. Оттам вече ние имаме едно преминаване и отиване към Четиньова могила. Но, тук имаме един момент. Ние се изкачваме нагоре в планината. Отивайки към Четиньова могила, в дясната ни страна се пада така наречената Пейчова могила. Това е скалата и така наречения Зидан гроб, който виждат посетителите в днешни дни. Тук не беше лошо да има поне една снимка от момента преди отнемането на могилния насип, за да може един посетител в днешни дни да види как е изглеждало това място преди да бъде отнет могилния насип, да види, че това са две могили, как те се вписват една в друга. След това, заставайки на входа на Четиньова могила, ние имаме в краката си цялата тракийска низина. В момента обаче в тази тракийска низина виждаме един грозен военен фургон, където се помещава охрана, поддръжка, виждаме едни соларни панели, които са точно на входа, виждаме едни такива неща, които не бива да вижда посетителя в днешни дни, защото те концептуално не се вписват в преживяването, което трябва да има посетителя на такъв обект. Защо наблягам на преживяването? Защото всеки един от нас, когато отива да посети един археологически обект, не отива за да намери информация дали са точно 5000 или 6000 каменните блокове. Не отива за да види дали е точно 241 метра обиколката на Крепидата. Отива за да се потопи в историята и в миналото. И когато имаме култов обект, както е този храм, ние няма защо да си блъскаме главата какво е неговото предназначение и на какво да го правим. То не беше правенен като част от винарски комплекс, където ваната, която е от северната страна на могилния насип, е добре известно, тъй като бяха взети проби и изпратени в Германия и се знае, че е вана за вода, а не е вана за вино. Не бяха правени какви ли не опити да бъде концептуално променено предназначението на това място. Това място има съвсем ясно дефинирана функция още от преди 1000 години и тя е култова. Какво означава култова? Означава, че е свързана с грижата, култа към нещо духовно. Разбира се, никой не говори в днешни дни ние там да имаме някакво религиозно преживяване. Религиите са се променили и така нататък. Но духовното преживяване не е нещо, което ние да не можем да имаме. Защо? Усещането в момента, в който сте на входа на Четиньова могила, че вие сте в центъра на така наречената Аксис Мунди или уста на света. Защо? Защото над вас е небето, под вас е земята, низината. Зад вас е един градеж, който е копие или трябва да ви създаде усещането за влизане в пещера. Влизайки в подмогилния насип, всеки един от нас има усещането за влизането в една пещера, влизането в утробата, влизането в нещо, което е майчинско, грижовно, защитено. Когато ние имаме един дървен навес с найлони, който е там вече 30 години, разбира се, поправени, преправени и така нататък, това усещане и преживяване бива доста затруднено. Разбира се, това не означава, че ако направим една много модерна сграда, като защитна конструкция, няма да бъде също дори и още по-затруднено това духовно преживяване, но тук идва предизвикателството към колегите специалисти, които се занимават с консервация, реставрация, социализация на тези обекти. Да обърнат внимание именно на тяхното предназначение и това какво ще изпита съвременния посетител, като отиде там. Това, което разказваш, го намирам за изключително интересно, тъй като в описанието на Невидимата крепост накрая стои и подкаста за културното наследство и за неговото опазване. Всъщност темата как ние да представим, съхраним тези обекти, не само как да ги интерпретираме. И това, което ти засягаш, е една голяма тема за историческите пейзажи.
и за запазването на, нарича се, на семантиката на пейзажа или как той ти въздейства, което в случая според мен пейзажът е добре запазен, съхранен, просто има обекти, които ни принадлежат там и при добро желание той може да бъде възстановен и поправен и изобщо това преживяване то не е безвъзвратно загубено. За щастие, да. Да. За щастие не е безвъзвратно загубено. За щастие е възможно този обект наистина да продължи да играе на своята функция на духовно средище, където хората да имат своето духовно преживяване, дори като туристи, а не като поклонници. Един турист също може да има своето духовно преживяване, един посетител на опера, на галерия също има своето духовно преживяване. И когато говорим за Старосел и за Четиньова могила, за това е хубаво и аз приканвам хората, които имат компетенциите и възможностите за това да обърнат внимание. Имаме редица ритуални огнища, които са били част от изграждането на могилния насип. Имаме някои находки, така наречените каменни хлябове, както ги нарича Иван Христов. Имаме един съд с дупка на дъното, който най-вероятно е също част от строителната обредност. Те трябва да бъдат споменати задължително във връзка с този градеж. Защо? Защото един свещен градеж не е просто архитектура. Дори ако се върнем в близкото ни минало и в традиционната ни култура, една къща и изграждането на една къща, тя не е само строително-монтажни работи. Тя има изключително важна обредно-ритуална страна от изкопаването на основата, курбана в основата, покрива, викането и рукането, благословията на покрива, паленето на първи огън и така нататък. Какво остава, когато говорим за подобна монументална култова постройка? И ние да ги премълчаваме тези моменти, означава ние да усъкатяваме този обект. А този обект в момента е дотолкова усъкатен, че той дори и в на съзнанието на местното население, в техния културен, социален и друг живот не играе никаква роля. Никаква роля. Което е изключително жалко и ако вземем пример от някои наши съседни държави, ние няма нужда да имаме един такъв поглед на нежелание да видим хубавите практики в съседите. Защото ако отидем в една Гърция съвременна и видим находките от древна Елада, ние ще видим, че в някои райони, където има малки селца до някои големи археологически обекти, ние виждаме селото как живее заедно с археологическия обект. То е повод за местна гордост. Четиньова могила също е повод за местна гордост сред местното население, но няма нищо в отговор, защото гордостта и отговорността е задължително да вървят ръка за ръка. В противен случай, когато имаме гордост от нещо, което не познаваме, към което не полагаме никакви грижи и никаква отговорност, това е нали? Празна работа. Празна работа. Четиньова могила в този смисъл е много интересен обект, който дава огромни възможности за развитие, но има нужда от огромно внимание. Мен ми се иска да останем още малко върху тази култова обредната част. Тук да споменем, че всъщност самият храмов комплекс има две части. Едната е открита, другата е закрита. Тоест откритата се състои от няколко площадки, свързани с стълбища. Между прочим, много добра изработка. Те са заслани в момента с едни пътеки. Сега, защо първо казваме, че най-вероятно тук говорим за храма, не говорим за гробница? Наличието на следи от дълго използване на храмовата или на култовата постройка, влизане, излизане, следите от вратите, от тяхното отваряне, затваряне, изтъркването на стъпалата и така нататък, показват, че там имаме не еднократно извършване на някакво култово и ритуално действие, а имаме многократно в дълъг период, което ни позволява да твърдим, че по-скоро говорим за храмова постройка, отколкото за гробница. Не е изключено да бъде и храмова постройка, която обслужва култа към починал, хероизиран
предшественик. Може да е владетел или друг посветен. Няколкото интересни елемента са, че отвън около градежа имаме места за почит, които са отвън, което не е нетипично. В днешни дни ние правим препратката с религиозните постройки, които са на доминиращите религии в днешни дни около нас, християнството и исляма. Църквата, джамията. Първо, църквата и джамията не са същите като храмовите постройки в древността. Защо? Защото храмът се възприема като жилище на Бога, т.е. там пребивава божеството, което може да е бог или богиня или много други божества. То е неговата къща, то е неговия дом, мястото, където обитава неговото присъствие. Докато църквата и джамията в този смисъл, те са по-скоро молитвен дом. Място, където отправяме молитва. Другия момент е, че огромна част от обредността в древността се извършва извън култовата постройка. Тоест, жертвоприношенията, курбаните, танци, песни, цялото това празнуване, шествията, те се случват извън. В множество случаи дори ултарът е извън. Ултара, на който биват поднасяни, и сега тук като кажем, жертвите, и в съзнанието на много от нас бликват реки от кръв. Като кажем жертвите, имаме предвид нещо, което е съхранено и до днешни дни в нашата традиционна култура, така наречения курбан. Разбира се, имаме поднасяне и на много дарове, които не са кръвни. Цветя, хлябове, благовония, възлияния, мляко, вино и така нататък и така нататък. В могилния насип на самата Четиньова могила има откривани множество олтарни огнища. В тези олтарни огнища има откривани остатъци от кости, от дребни преживни животни, най-вероятно агнета, и от птици, най-вероятно кокошки. Жертвопринасяйки ги, след това ги хапват, споделят обща трапеза. Споделянето на трапезата с боговете е част от обредното действие, което ни е познато и даже много обичаме и до днешни дни. Оттам идва въпросът, какво се случва, когато влизаме навътре. Сега, тук е хубаво да имаме предвид, че в древността и в множество светилища и култови постройки не на всеки е разрешено да влиза до така нареченото най-свещено или непристъпно, адютонът, помещение. Дали в центъра на тази могила, където имаме кръглата зала с 10 полуколони, украсени с цветове, е имало някакво изображение или е нямало? Не е открито. Може да е имало, може да е нямало. Не е задължително да има такова изображение. Може да е имало свещен предмет, може да е нямало. Може да е имало свещено изображение, което да е внасяно в определен период. Това са възможности, но те са хиперинтерпретации и са вече в областта на спекулирането. Това, което може да бъдем сигурни, е, че вратите са били отварени и затварени в определени периоди. Това, което можем да бъдем сигурни, е, че вътрешната врата към кръглата зала е имала възможност да бъде заключвана отвътре. Сега тук съм чувал най-различни, доста пикантерии, как там какви оргиастични обреди са извършвани и така нататък. Ами вижте, хората в древността са били доста по-широко скроени от нас и в никакъв случай те не биха строили подобна сграда точно за тази цел, което не изключва, разбира се, евентуално присъствие и на сексуалност. Защо? Защото сексуалността в профанния аспект ние я разглеждаме като част от еротиката и порнографията. Обаче сексуалността в символичния аспект, съединението на земята и небето, може да присъства в обредността под най-различни начини. В Старосел, във връзка с изграждането на храма, така че по време на зимно слънцестояние имаме едно проникване на първите слънчеви лъчи, тъй като това е периода в годината, когато слънцето е в най-ниската си позиция. Тези слънчеви лъчи проникват до вътрешността на храма. Да, има идеята за сексуалност, има идеята за оргиастика, но тя е много по-различна, тя е много по-абстрактна и тя не е това профанизирано разбиране, което ние се опитваме едва ли не в днешни дни да припишем на
на това помещение, на този храм. Това съвокупление между Слънцето и Земята, което дава начало на новия цикъл, защото всички знаем, че зимно слънцестояние е астрономическо събитие, след което започва новата слънчева година. Слънцето започва да нараства от вече 25 декември, след като спре да стои тези 3 дни. Е астрономическо събитие, което бива осмислено. Бива осмислено и то има култово и религиозно изражение за тези древни хора. Защо? Защото те наблюдават света около себе си. Те наблюдават света около себе си, те вписват своя живот и духовност в този свят около себе си. И нещо, и което ти каза, самата Четиньова могила, тя се вписва в заобикалящата й природа. Тези скални светилища, те също са част от заобикалящата природа. Тоест, те почитат божественото чрез природното, чрез неговото проявление в природата, без да го отделят. Сега тук някои колеги от научната общност казват, че дори това е една от големите разлики между траките и елините. Защото така наречените интровертни траки и екстровертни елини. Елините, които правят своите храмове така, че да бъдат забелязвани от далечината, да се набиват на очи, така да кажем, докато траките, правейки своите свещени места, вписвайки ги в природата. Сега трудно бих могъл да дам оценка дали това е така или не е така, въпрос на мнение и интерпретация, но ако се замислим и в традиционната ни култура, една огромна част от свещените места, параклиси, извори, дървета и така нататък, за нашия народ в миналото, те са много скътани, те са много вписани, те нямат тази помпозност, те нямат това да се виждат от много далече, да има някакви златни неща и така нататък. Въпреки че обяснението за това бива давано с периода на османското владичество тук, аз въпреки това си мисля, че може би има някаква такава останала духовна интровертност в българския народ, която той е наследил от предшестващите го народи по тези земи и която, за съжаление, в днешни дни се променя в доста чалгаризиран вариант. С светещите кръстове по най-различни височини, лъскащи с най-различни лампички. Според мен в този епизод, като обобщение и вървейки към краят на епизода, можем да се дадем сметка, че един такъв обект, какъвто е Староселският храм, той много не впечатлява като архитектурен паметник. Ние тук мисля, че не казахме досега, но най-голямото вау за хората, които го посещават, това е всъщност куполът в кръглата зала. Представлява един висок консовиден купол, на места се нарича кошерообразен. Кошеровидна форма. Кошеровидна форма, да. Той е много интересна история, има как е бил паднал, разрушен вероятно в древността. 2008 или 2009 година е възстановен, като частите са наместени като пространствен пъзел. Трябва да се изгражда един допълнителен тунел, който да го ревизира от другата страна. Както и да е, самият обект представлява много интересен паметник на архитектурата. Той, според мен, и впечатлява хората, защото тракийските обекти обикновено са много малки, много пестеливи и когато някой пътува дори само до Гърция, пък какво остава и някъде другаде по-далеч по света, променя представата си за мащаб за такива исторически обекти и тук нашите му се струват твърде скромни, малки, включително и аз самият. Докато този обект впечатлява наистина с своята монументалност. Обаче не бива да забравяме, трябва и да я търсим тази точно култова страна на обекта, да го се опитаме да го разбираме и чак тогава може да го разберем в пълнота и отивайки на място да имаме това преживяване, за което ти казваш. Ще се съгласиш ли се на такова обобщение? Да, изключително е впечатляващ обекта като строеж, като строително постижение. То е наистина строително постижение за времето, в което е изграден. Дори с техниката, с която разполагаме в днешни дни. Това да ориентираме тази постройка спрямо астрономически явления. Това тази постройка да бъде вписана в заобикалящата я среда по един толкова деликатен начин.
това, че дори след толкова хиляди години ние виждаме все още цветовата окраса. Преди години се виждаше и цветната окраса на първата врата. На фриза около първата врата и цветовете на него бяха видими с времето и поради липсата на грижи за тяхното съхраняване те избледняха и след някоя година въобще няма и да се виждат. Но всички тези цветове, декоративни орнаменти, които нямат само декоративна функция, те имат символична функция в култовата сграда, показват, че тези хора преди хиляди години са вложили изключително много усилия в изграждането на подобна постройка в връзка със своите вярвания, което показва обаче и още нещо. Показва, че ние имаме в района едно достатъчно добре развито общество, което има начините и механизмите да изгради и да експлоатира, без значение култово или по друг начин, тази постройка. Защото ние виждаме в днешни дни ремонта на един тротуар, колко време ни отнема на най-различни институции, на които това е възложено, тъй че може да си представим колко добра структура имаме и в древността, за да може това общество да направи подобна постройка за своите нужди. Каменните врати, отварянето, затварянето, влизането в тази кръгла зала, която е в центъра на могилата. Факта, че те са ритуално начупени. Факта, че някои от горните редове на купола са премахнати умишлено и техните каменни блокове са хвърлени вътре в кръглата зала, тя е засипана и е напълнена с пръст. Това, че на първите стъпала имаме една стена, която прегражда достъпа, са също едни много интересни моменти, защото те ни отвеждат вече към края на функционирането на храма в Четиньова могила. Тук има различни хипотези. Някои казват, че е във връзка с чуждо присъствие по тези земи, други казват, че е във връзка с смяна на определен култ. Никога няма да знаем със сигурност защо. Единствено бих казал, че теорията, че и манярите са го направили още в древността е доста издишаща. Те не биха си положили тези усилия да правят тези стени, преградни и така нататък. Още по-малко те биха изнесли отвътре кости, подобен материал, ако беше имало такива следи вътре. Четиньова могила и в днешни дни е впечатляваща дори като присъствие. Защо? Защото архитектурата на една свещена постройка с използваните в нея материали, със своята форма, с мястото, където е направена тази постройка, тя трябва да създава в човека възможност за това преживяване. И въпреки всички недостатъци на съвременното експониране, явно все пак успява и до днешни дни това място да раздвижи в нас. И в краят на епизода ми се иска задължително да завършим с една забележка за фантазията, която я има винаги, когато се говори за Траки особено. Абсолютно. По принцип за всичко, каквото се говори, но може би да кажем наистина, че всички тези неща, които ние ги коментираме и се коментират и хора пишат и книги и изследват, все пак трябва да почиват на някакви източници, а не на самомнението на този и онзи. И траките го заслужават и ние го заслужаваме. Благодаря на всички, които останахте до края на епизода. Това беше Невидимата крепост, подкастът за паметници на културата, забележителни места и тяхното опазване. Споделете този епизод. Не забравяйте да се абонирате за подкаста и ще се чуем следващият месец.